Във вторник температурите ще се повишат още малко и ще бъдат от 20, 21 до 26 градуса. Ще се развива купеста облачност, но вероятно за краткотрайни превалявания има на по-малко места, отново главно в Западна България. В сряда и четвъртък съществена промяна на времето не се очаква. Минималните температури ще останат около и над 10 градуса, а дневните в повечето места от 21 до 26 градуса. В сряда краткотрайни валежи са възможни около планините на Западна България, а в четвъртък на повечето места в западната половина на страната.